жертва. Наистина ще му бъде не чак толкова лесно при присъствието на Христос Каламарас и Андрей Доричич, но се надявам, че тази конкуренция само ще спомогне за Денис да направи един добър резултат. И той е един от атлетите ни, който ще очакваме да направи силно постижение на световния шампионат в Москва. Европейския вице-шампион за юноши в пети коридор. Отново надежда за златен медал на България и за Денис Димитров. Леко поизоставя на старта Денис Димитров. Христос Каламарас успя да вземе старта, но Денис Димитров с много добро постижение. 10.33. Браво на Денис! 10.33. И балканска титла със сигурност за Денис Димитров, защото не вярвам някой от атлетите във втора серия да пробяга по-добре 100 метра. Първа титла за Денис Димитров от международно състезание при мъжете. Той е все още 19 годишен, състезава се при